Здравейте и днес ще покажа как може да направите YouTube канал. Отидете в YouTube и ето е там горе в дясната страна. Натиснете тук. Опа! Натиснете тук камерката. Ще ви излезе. Ще ви излезе. Аз ще пусна и това клипче. Ще напиша. Защо скочи? Първа. Аз съм на 8 деми. Първа част. Изчакайте, че нещо ми стана. Ще се върна, когато ги напиша. Ето, аз се го направих. Сега ще ви покажа как. Правите така.